Професионална гимназия по транспорт Юрий Гагарин в град Радомир започва своята история през 1968 година като професионално училище по транспорт. Сградата, в която се помещава училището, е тясно свързана с историята на Радомир и с развитието на този град. Тя е строена през далечната 1893 година. През 1969 за патрон е избран първият космонавт Юрий Гагарин, чието име училището носи и до днес. От тогава до днес дворът, сградата и видът на училището са се променили много, а духът на всеки, който се е докоснал до него, е оставил своята следа. Днес Професионална гимназия по транспорт Юрий Гагарин подготвя средни специалисти в професионално направление транспорт. Дава на своите възпитаници знания, съобразени с съвременните достижения на науката, практически умения и навици, позволяващи решаване на широк кръг приложни задачи. Училището печели и реализира проекти, които дават възможност на учениците да се развиват в много направления, свързани с професионалното и общото им израстване като личности. Провеждат се ученически практики, благодарение на които младежите използват своите знания в реална работна среда. Възпитаниците на училището показват отлични резултати в национални състезания в различни сфери. Екскурзии и празници разнообразяват живота на младите хора и го правят пълноценен и вълнуващ. От малка се интересувам от автомобили, мотоциклети, смисъл, това съм един вид в кръвта. Аз се надявам след като завърша да продължа като учителка, примерно по двигатели с вътрешно горене, да работя нещо по специалността. Избрах го, защото съм фен на автомобилния спорт, затова искам да продължа образованието си в тази насока. Надявам се да успея да работя в автосервис. През учебната 2016-2017 година Професионална гимназия по транспорт Юрий Гагарин ще приеме ученици в следните специалности. Автомобилна мехатроника, срок на обучение 5 години. Завършилият тази професия може да работи с компютърна техника, технически системи, агрегати, машини и комплекси с различно предназначение, съдържащи мехатронни модули. Да конструира роботи и роботехнически системи с промишлено и непромишлено предназначение. Да извършва техническа диагностика на машини, уреди и апарати в автомобила. Да консултира и контролира качеството в автомобилостроенето. Автотранспортна техника. Срок на обучение 4 години. Завършилият тази професия може да проектира основни агрегати, механизми и отделни детайли за двигатели с вътрешно горене и автомобили. Да извършва диагностика на основни механизми и системи на двигатели с вътрешно горене и автомобили. Да извършва техническо обслужване и ремонт на основни механизми и системи, изпитания и регулировки на основни агрегати и цялостно на двигатели с вътрешно горене и автомобили. Да извършва дейности с комплексен характер при изменящи се условия, както и поемане на отговорност за работата на други лица. Логистика на товари и услуги. Срок на обучение 4 години. Завършилият тази професия може да работи като специалист в снабдяването, производството, дистрибуцията, спедицията, транспортната дейност, складовото стопанство. Да прилага знанията си по транспортно и търговско право, транспортен бизнес, финанси и счетоводство. Да осъществява пазарни и финансови анализи. Да разработва и обосновава бизнес планове и проекти. Да оценява инвестиционни решения. Да разчита и съставя документи, свързани с спедиторска, складова и диспетчерска дейност. Призоваваме
деца, които имат желание и интерес към автомобилите и автомобилната техника, желаят да се научат на нова съвременна техника, да дойдат при нас, защото ние разполагаме с много богата база и добре подготвени учители-специалисти, които ще ги подготвят за тяхното бъдеще, за евентуално нова тяхната професия или да станат наши заместници. Учениците от всички специалности получават свидетелство за правоспособност за водач на моторно превозно средство безплатно. Професионална гимназия по транспорт Юрий Гагарин, град Радомир. Добрият старт е гаранция за успех.